Благодаря за този съп, началник. 4 месеца. Заро, 1000 бита, копеле! Още 1000 бита, дами и господа. Заро продължава да гифти събове. 41-я гиф над съб, дами и господа, от Заро. Айде, 19 пак, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Трети месец поред, мачкай тази питка, шефе. Благодаря ти за съба. Надявам се да си струва за тебе, старши. Удари питката в душа. Оле, кейл, фак. Пресли, имаш ли някакви tips for new players? Не ваша мада. Питай ме на кирилица, копеле, куче на исляма. Питай ме на кирилица, ислам балба. Копеле, копеле. Абе, какво направихте вие, бе, Рито? Мама ви да еба. Пресли, според теб, кой е най-добрия Ада Кери чемпион? Езрел в момента. Най-силното Ада Кери. Айде да ги бием. Днеска съм на кеф. Паудър от Аркейн, копеле, са ще ебе мамата. О, то трябва да го убием. Ама защо така изпод кя? Защо не го гоним? Да се бием с лошите. Едно сад ще ме нокне и ти ще изпод кияш пак. Това не е сериозна работа. Глей, левел 2 са преди нас пак. Скочи му на оня. Не на мене. На оня му скочи. А така. Екстра. Екстра шета. Браво, Фелиуска. Добре го подреди. Да си знае мършата. Гледай я, гледай я паудър, копеле от Аркейн. Гледай я паудър от Аркейн как се натега. Чат спам паудър от Аркейн. Шубеги е, шубеги е, много ги е шубе от мене. Така трябва. Нарича се инстинкт за самосъхранение. Чича, искам да се биеш с лошите, разбираш ли? Искам да се биеш с лошите, не да ги жалиш. Нема да ги... Ей, нидалката из... Ей... Джунгъл гап, джунгъл диф. Никой ли няма да умре, не? Вау! Той е мъртъв. Ай, скочи ми, де. Не се набивай на копието. Опа, Аподжекс, 19 месеца старши. Удри путката в УЕШФЕ. Благодаря ти за съба. Благодаря за този съб, началник. 4 месеца. Заро, 1000 бита, копеле! Благодаря ти за тея 1000 бита, старши. Оценявам ги изключително много. Благодаря ти за тея 1000 бита. Ето, гледайте колко е хубаво. И естествено, дами и господа, сега е момента да отбележим единствения, невероятния 45-я месец на съба на Ачо. Заро, 4 месеца. Благодаря ти супер много за съба, началник. Шо изоставаме по фарм, бе, шефе? Ти трябва да си побойника тука на махалата. Това не е добре, шефе. Много те поукнаха. Ема, дочни го това да е. Бах ти паляцата. Бах ти паляцата. О, Заро гиф на 5 съба, Заро. Не сега, братко. Не сега, че трябва да доджвам копия, копала. Ще ме дайвнеш ли, палячо? Ще ме дайвнеш ли? Имате джинкс от... Би трябвало да няма проблем да ме дайвнеш. Копеле, не усп... Копеле, колко им върза тука. Аз... Стъннах ли ракана? Не трябваше да се баква нашия. Страшен потак, човек. Тука пак-пак... Щяхме ги съберем. Просто не излязах на време от краут контрол. Иначе флашвах... Не се ебам. Флашвах на джинкса... Това. И ги убивахме. Флашвах на джинкса от и ги убивах. Поне щях да взема 2 кила. Най-вероятно. Защото щях да имам и W, щях да се хилна. Имах флаш, имах къде да джукна. Поне 2 кила, дами и господа. Заро избухва се 7 гифнати съба. А нашото Ада Кери ще е хубаво да започне да кери. Защо влезе в чомпарите? Защо влезе в чомпарите? Що си такъв? Момо! Заро още 1000 бита! Айде давайте любов на Пресли! Айде, Заро, благодаря ти изключително много. 2000 шивани бита, копале. И освен 2000 шивани бита... Добре, можеш ли да я убиеш, ако я стънна? Искам да те видя малко мъжки да... Копале, не му вярвам. О, тя и нидалката е тука. Колко тъпо го форснахме цялото това нещо.
Нашия поне вече не изостава по сис. Ела бе! Защо е такъв ретард бе, братле бе? Пълен спрел так. Заро! Още 1000 бита копеле! Офа, карно! Значи тази нидалка направи толкова много ганкове на ботлейн. И са 11 левел кейл е 2-0. Тук има вижен. Къде я да керито бе, копеле? Дами и господа, господа 02 братленци, добре дошъл в държавна сигурност. Заро продължава да гифти събове. 41-я гиф над съб, дами и господа, от Заро. Още 1000 бита, дами и господа. Пичове, има дракон. Ирелия няма телепорт. Това пък как ме оцеля? Това нашия не разбира, че ще умре много бързо там. Брат Барн, нали? Са, ако мога да спечелим файта по някакъв начин. Не спечелихме нищо. Окей, бе, топ! Ах, изтървах я! Добре, найс! Фактоут! Охо-хо-хо! Айде! Ендваме ги, ендваме ги! Ендваме ги! Така! Айде, ватко! Кога те взимат в Корея, викаш, няма нужда да ме взимат в Корея, батко. Всичко е наред. Важното е кеш да има. Да сме всички като Заро копеле. Редемпшена! Игнорирайте джинкса, игнорирайте джинкса, копалета. Колко обичам да бия late game кейлове. Това е един от най-големите кефове на света. Копале кейла 7-1-5. MVP съм, да. Ето видим перформанс шита. Бати тоя losing streak 5 игри поред. 75% Q participation. MVP къпа год. 86. Оу! Оу, вау! Actually кейла е преди мене по перформанс. Fucking solid game, копале. Fucking solid game. Аз съм втори. Това е първото ми MVP с втори перформанс. Дайте му чат!